Тук съм се родила, пораснала, ходила съм на училище, тук в училището в село Ръждавица, до 8 клас. Е, завъртя си живота, отидех в Гърция 15 години и след толкова много години се връщам. От тук си закупих вила и така. От колко години сте тук? От към 30 години. Харесва ли ви селото? Да, да. Като цяло да. Добре. Има реката, условия има. Кмета доста се старае, направи много работи тук. Паракли си, грижи се сега. Такава фитнес площадка направи, горе направи църквата. Много работи. И сме доволни от него и така. Това, което свързва мен с село Ръждавица, всъщност е родът. По линия на моята майка, прабаба Дена и прадядо Веселин са живяли тук до своята смърт. Спомням си летата в село Ръждавица, прекарани като едни от най-хубавите ми детски години, радвайки се на чистия въздух, на планината около мен и разбира се на всички деца, които бяха тук. Потенциалът на селото е наистина немалък, с живописността си, с каньона Шегава, с река Струма, с всички природни забележителности. Живота тук е спокоен ли е? Пенсията и тук ми е спокоен. С земеделие се занимавате, да, ли? Да, занимавам се. Какво отглеждате? Почти всичко. От фъстът си диня, пъпешцин, домат, черен домат, чушка, боб, тикви, всичко. Стават ли добре? Стават, да. 2 декара ми е дворчето, абсолютно доволен. Съпругата, тя е тук от едно село отгоре, ама там няма вода, няма магазин, няма нищо. Тук има 2 магазина. Това е важно. Да. Смятате тук да продължите? Да си скарам старините. В селото в момента живеят към 360-70 човека. Поминък почти никакъв, за съжаление. Единствено това, което си произвеждат в селското стопанство, нали, да обработват нивите и полето. Друга икономика нямаме. Имаме 2 магазина, 1 кафе, гарата. Ръждавица е най-вече с много история, много природа, културни, исторически забележителности. Може да се насладите и на полска кавичка водопад, на река Струма, на Шегава, на скалите по пролома на река Струма. По предание на по-възрастните хора, селото е съществувало още от римско време и се е намирало на левия брег на река Струма в полите на сегашното Шипочено дворище до моста на река Струма при село Коняво. Казват, че котка е ходила по съчака на къщите без да слиза, което значи, че е било населено много гъсто. И след това селото се премества. Тук има една местно селище. По времето на турското робство селото се е казвало Златица. Един керван с злато изчезва, влиза от към страната на Земен и до Ръждавица изчезва. Идва турците, търсят, не могат да го намерят и опожаряват селото. И пашата, който предвожда войската, казва, това не може да е Златица, а ще бъде Ръжда, и оттам името и на селото Ръждавица. 1989 година селото се казваше Ръждавица. От тогава с общо решение на населението се преименува на Ръждавица от глагола раждам. Защото в нашето село се ражда абсолютно всичко. И овошки, и зеленчуци,
раждаше се. Сега е малко по-закъсало поради липса на хора. Аз бях секретар в общината и говорех на кметовете, че това е начин за развитието на туризма и за спасяването на селата и да се направят къщи за гости, в които да идват туристи. За да спаси едно село, трябва да има някъде приходи. Къщи за гости. Така, има вече последователи, тук една къща за гости се направи, има наченки и други къщи да се направят. Трябва да са много къщи, да става дестинация. Именно за това са ни усилията. Борислав Крумов купува стара сграда, която някога е била кръчма и я превръща в къща за гости. След това взема и друга, като в същото време прави и център за стари занаяти, зали за конференции, изложбена зала. Последната работилница, която Борислав е открил към центъра за занаяти, е бозаджийница. До идеята стигнал, след като хора от селото му казали, че в едно от помещенията на сградата, която купил, някога собствениците са правили боза. Бозата е доста така нещо, което е специфично тук за района. Не само в Радомир, в Кюстендил се е правило, както и в други села, нали, бозаджиите с гюмовете, които са качвали на магарето, нали, или пък са ходили и са разнасяли боза. Знаете, едно време в махалите хората са живяли в махалите, когато дойде бозаджията и донесе боза за децата, това е било една голяма радост. Значи това са автентични неща, които са така сме събирали. Това е много старо също, които сме събирали, които са най-вече за бозата, за продажбата на бозата. Това нещо е един автентичен колан, който сме го направили, не сме го открили, но това е колана, в който се слагат чашите и бозаджията върви, нали? Това нещо е за тук за монетките. Може да си събира, може да си слага и лъжички. Открита в началото на миналия век, гарата изпълнявала ролята на артерия, която свързва селото с останалия свят и спомага за икономическото му развитие. С влака производителите на боза я карали в София, за да я продават. Често земеделците от района, освен да пътуват с железницата, я ползвали и за да транспортират произведените от тях ябълки и сливи, които поемали към страната и Европа. 20-30 година, когато започва да движи влака, инфраструктурата се подобрява, тук имаме връзка с София. Тогава селото започва да се развива, почва да се така да влизат парички, защото самите плодове, които са, заминават за Европа. Тогава в района тук Шишковци, Ръждавица, Драговищица, по благодарение на инфраструктурата, която е влака, който е направена връзката с София, започва да идват пари. Тогава се правят хубавите къщи с прекрасните балкони, с специфичните покриви. По край гарата, като тръгнете, всички тия, това са били дюкяни, на които влака, като е спирал, са се продавали череши, продавала се ракия, продавали се ябълки. Чак от Сърбия са идвали тук ябълки, череши. Тук е било нещо страшно. Всяка къща имал крави, коне, овце, всеки си имал имоти. Ето тук целото е било черешарници, овошки и лозя. Хората починяха и... Нема кой. Има тук някои човека. В селото пристигат деца, за да се запознаят с съхранените местни традиции и някогашни занаяти. Експозиция разказва за историята на ЖП линията Радомир – Гюешево. В тая линия участват италиански инженери, участват немски инженери, австрийски, значи самите мостове са австрийски. И тия мостове, самите съоръжения са произведени в Австрия и са донесени тук. Гаранцията е 100 години. Но тия мостове си още стоят, работи се, минава ЖП линията. Имаме 7 влака посока Кюстендил и обратно 7 влака посока София. Селото ни е свързано с общинския център и с 6 автобуса, които са до Ръждавица и обратно. Има влак, има автобус. Ние лично ползваме си го най-редовно и двата вида превоза. Така че това е страшно добро. Голяма придобивката е безкрайна. Да има превози. Така че сме доволни от тези придобивки. Цял автобус. Да продължава да си има автобус. Това, което прави селото пъстро и го оглася с глъчи смях, е местното училище.
единственото работещо в селата в Кюстендилска община. Като истинско сърце, то не спира да топти и напомня на местните, че докато го има, и селото ще живее. Училището е създадено през 1843 година. Тази година чествахме 180 години от училището и това е едно от най-старите училища, не само тук в Кюстендилска област, а въобще и от България по статистика, както наблюдавахме. Към училището има създадено и общежитие. До 2000-та година е било основно, но връзка както навсякъде с демографския срив от 2000-та година е начално. В училището се обучават в момента 104 деца. Децата не са местни. В училището има една и социална насоченост. Нали, за това играе роля общежитието. Имаме и дечица, които пътуват всеки ден към училището. Сме създали и подготвителна група, която също нали, всеки ден си я предвижваме и возиме. Това се осъществява от бюджета на училището. Като стожер и пазител на историята на Ръждавица, на културата, традициите и нравите на хората, се издига читалището, което повече от 110 години е отворено за посетители. А библиотеката към него е като огнище, което вместо искри разпръсква знание чрез написаните редове в книгите, както у по-възрастните читатели, така и в децата. Аз се казвам Галина Димитрова и съм библиотекар в читалището в село Ръждавица. Едно от обособените помещения в читалището е изложбата Стари занаяти, която се учреди през 2015 година. Експонатите в изложбата са събирани от местното население и са доста на брой, непрекъснато се обогатяват. Изложбата се радва на голям интерес. Посещава се от туристи през лятото. Тук има много красиви природни забележителности. И едно от посещаваните места е тази изложба. Гранчарско колело, което е действащо, може да на него да се изработват предмети от глина. Също така имаме плуг, с който на времето се обработва земята. Имаме уред за изработване на кошници, което също е голям интерес предизвиква, защото хората, особено децата, не са виждали такива неща. Имаме глинени съдове, най-различни. На времето тук се отглежда коноп. Имаме изделия от коноп и сме показали как се обработва конопа, така че да стане годен за ползване. Децата най-много се радват тук на звънчетата и на картунките, които са изрисувани, те са като произведения на изкуството. На менчетата, на бродираните неща, нали, където са. През 1964 година селото е посетено от първия космонавт Юрий Гагарин. За това напомня една от снимките в фоайето на сградата. Последните две години участвахме и спечелихме конкурс на Министерството на културата за обновяване на библиотеката с нови книги и спечелихме средства за 178 книги. И мога да кажа, че от тогава интересът към четеното доста се увеличи, защото има най-нови издания и хората търсят всякакви жанрове. Има детски книжки, любовни, криминални. Много е радващо, че и децата също търсят книжки за четене. По времето на социализма в околността има доста овощни градини. За да приберат реколтата, тук идват много сезонни работници, за които е построено общежитие. От години многоетажната сграда е пуста. В някогашната база на Булгарплот обаче днес има производствена дейност. Закупува я частна фирма. Основната дейност на фирмата е производство на сушени плодове и сушени зеленчуци, а пък през летния сезон доставяме и преработваме и пресни плодове, като череши и сливи, тъй като семейството ми е собственик и на овощни насъждения с черешови и сливови
градини. Голяма част от плодовете, които преработваме, са череши и сливи, тъй като и Кюстендилския регион е известен с черешовите си насаждения и съответно Кюстендилската череша е известна и с вкуса си. Имаме работници, които целогодишно работят при нас и вече в зависимост от преработката на дадения продукт, наемаме и сезонни работници, които са от региона. Успяваме да реализираме нашата продукция, както тук на българския пазар, работиме с големи вериги магазини, също така и изнасяме в Европа и извън Европа. В Ръждавица живеят и гърци. Първоначално в селото идва журналистът Григори Звериотис, за да помага на Борислав Крумов за Центъра за стари занаяти и за развитие на туризъм в региона. Започнахме заедно с Борислав тук. Опитах се да му помогна. Мисля, че стигнахме до едно добро ниво. Сега навлизаме във втора фаза. Целта ни е да привлечем групи, които вършат работата си дистанционно, като компютърни специалисти, например. В селото има добър интернет. Говорим за хора от цял свят, които могат да работят от тук. Обсъждаме това с Борислав, харесва му идеята и могат да станат нещата тук, в едно село, което още не е разбрало, че е един земен рай. Мено кьолас едо и за аркета хроня. Έχω αγαπήσει αυτή εδώ πέρα τη χώρα, τους ανθρώπους. Οτού Γρηγόρης излъчва и ραδιοπρεδάβανια с подвижното си ράδιο. Και σήμερα είχαμε τη χαρά να έρθουν εδώ οι συντελεστές από την εκπομπή Βουλγαρικό χωριό. Днес сме радостни, че тук са колегите от предаването за българското село и снимат в Ръждавица. Пожелаваме им на добър път и успех на предаването. От тази есен гръцкият журналист си има и компания – Димитрис Паламас, който е професионален музикант. Двамата гърци често са заедно. Димитрис е тук с приятелката си, която е от Ръждавица. Срещат се на остров в южната ни съседка. Докато бяхте в Гърция, тъжно ли ви беше за България, за родното село? Е, разбира се. Тази зима за първи път сте тук от 15 години? Да, тази зима за първи път от 15 години. Къде се срещнахте с вашия спътник? На остров Наксос. Там се запознахте? Там се запознахме, да. Кога за първи път го доведохте в Ръждавица? Тая година, май месец. Бех му говорила за село, че е много хубаво и се питаше. Казвай, как е там на село, на Ръждавица? Има ли гора, има ли река, има ли това, има ли онова? И му казах, отиваме и ще видиш как е на Ръждавица. И остана очарован. Обикнах това място. Искам да живея тук, да направим нещо хубаво за селото, за хората. Харесва ми за обикалящата среда, селата са интересни, красиво е и спокойно. Това, което търсим. Знаете ли български думи? 2-3. Добър ден, добър вечер, лека нощ, малко да дегузна. Обичам те. Това са. За сега са малко, но имам намерение в рамките на 2-3 месеца да се науча да говоря добре български език. Селото с гордост разказват и че известният български художник Владимир Димитров Майстора е рисувал тук. От Ръждавица е един от популярните му модели. В тази къща е бил Владимир Димитров Майстора и на времето имал една баба Стана и жетварката, къде е
тая картина, тук е рисувана, точно в тази къща. Тя е строена 27-ма година. От дядо ми, който се е върнал от Америка. От 14 до 21 година бил в Америка на работа. И е спестил, не е пропилял. Тук ли е живяла баба Стана, която... Да, да, точно, да. Тя е тук. Тя е живяла в селото. Там е била дъщеря всъщност на дядо ми Васил. А след това на 19 години я рисува. Това е кръстата на човека по принцип. Нещо е придадено от майстора, като че ли от умението, от красотата, от природата. И е станало действително нещо незаменимо. Тя е по-красива на модела, отколкото реално. Шишковци го устройват. Оттам е ходил пеша по жп линията да идва тук да рисува. Да не се губи време, защото и таткото, бащата не разрешава да отива да стои за модел, а трябва и има работа. По лето в дома животни са отглеждали. Аз в момента отглеждам 13 кози. Не съм и нужни, ама просто трябва да си прави нещо. В центъра на селото е църквата Успение Богородично. Построена е през 1935 година на мястото на едноименна късно средновековна църква. В околностите му има още два храма. Селото е било от другата страна на реката. В местността, наречена селище, там е първият храм, построен в името на Успение Богородично. Но когато селото бива поразявано от чума, някъде около 12 век, и побягват хората от селото оттатък, преминават реката и построяват храм, следващия храм, който е на светия Атанас и Летни. В чест на светията знаем, че се строят храмове, които пазят от прокази, от чуми и от така нататък. И те в желанието си да се спасят от коварната болест, построяват храма и след това построяват една малка църква, която е вече в около 13 век построена тук. Била е построена тук на място на храма, между, може би някъде между светия алтар и отвън, дето е навеса. По време на турското робство, турци избождат очите на светиите и на Господа и на Пресвета Богородица с ятаганите си и оскверняват храма преди социализма. Църковното настоятелство и жители на селото решават да построят този храм на място на другия осквернен храм, заравняват другия храм и построяват този голям и хубав храм, който пак е на Успение на Пресвета Богородица. В момента такъв ремонтни дейности. Имаме план за подмяна на иконостаса, за изографисване стените на храма и за облагородяване въобще на целия храм. Трудно е, времената са трудни, хората не са чак толкова вярващи, но Бог милостив, всеки носи вярата в сърцето си. Въпросът е кога точно ще бъде събудена. На около 3 км северо-западно от село Ръждавица, на десния бряг на река Струма, е късно средновековната църква Света Богородица. Храмът е подреден с скромен иконостас в момента, но той е имал царски двери и иконостас, които са преграждали святото място на Светия престол от корабната част на църквата. Наблизо в околността се намира и пещерата на Свети Иван Рилски, в която се е подвизавал той, след като е тръгнал от село Скрино. Не знам точно в коя година, не си спомням, но идвайки насам и подвизавайки се тук, след тунела, който е
съвсем наблизо. След него се намира и едно язмо, на което Свети Иван Рилски е престоял преди да отиде в пещерата. Селото е прекрасно, с много благодат, с много история. Вярвам в бъдещето на селото